участие по правилата на К1 в категория до 75 кг. Продължителност на срещата 3 рунда по 3 минути с възможност за екстра раунд. Аплодисменти за бойца в синия ъгъл Джои Клиенбург. На поредната среща от гала вечерта в стил К1, разбира се. Един също друг, Джои Клиенбург от Нидерландия. Имхил Велчовски, 3 рунда по 3 минути. Интересно начало, Имхил Велчовски започва да тепне сперка си още от старта. Забива коляно в тялото му. Трябва да внимава при тези размени. Поставяше лактите на пътя на колената на съперника. Дясно върше в главата на Клиенбург. Отново се хванати в клича двамата. Доста гласовите. Треньора на нидерландския състезател. Надявам се, че се чуваме и с вас достатъчно добре, предвид крясъците му тук до нас. Арма! Арма! Арма!
Размина се с дясната си ръка Михаил Вълчовски. Добър скиваш от Стояна Криво. Сега оценявам се скиваш. 3-4 попадения вече за Вълчовски. Две от тях в тялото. Падна гумата от тата на Климбург. Върнаха предпазителя в устата на Климбург. Стресът продължава с десен за Михаил Вълчовски. Спринбек кик бит той. След това дясна круше. Пробва да разнообрази малко с краката Климбург. Неуспешно. Коляно в главата на Климбург. Комбинация след това от крушета за Михаил Вълчовски. О, много неприятно беше посрещнат тук Михаил Вълчовски. Право в протектора беше десния крак на Климбург. Много неприятна ситуация. Бързо се възстанови Михаил Вълчовски и продължава участието си в срещата. В дясната ръкавица на Вълчовски беше левия хайкик. Тук десния прав беше директно в целта. Отговаря с две крушета Вълчовски, опитва се да притисне спарника си към въжетата. Вкарва три удара в тялото, след това отново коляно в главата. Този път Климбург се предпази и отново на чисти действия на Климбург. Много ми се ще да ви кажа какво казва треньора на Климбург. О, лява кошева главата на Климбург. Добри действия на Вълчовски, който сега ще опита да затвори постъпите пред нидерландския си съперник и да не позволи да бъде притиснат към въжетата. Точно така прави. Разменя ролите и сега той е този, който е владеещ ситуацията. Не успява да вземе максимума Вълчовски при тези размени. И напротив, даже на няколко пъти вече по-скоро търпи негатив. Трябва да обмисли следващата си подобна такава атака. Не съм сигурен, че спиринг бек кика беше непозволен. Звукът е доста отчетлив, когато крака попадне в чашката. А сега мисля, че не беше точно така. Може би на повторение ще може да се види възможно най-добрия начин. Ето сега и реакцията на колегите. При завъртането на Вълчовски следим. Ами далеч беше. Далеч беше от протектора. Вълчовски дори веднага показа на треньора си, че няма такъв контакт. Напротив, дава си в момента време за пауза, за почивка Климбург. Добре изигра ситуацията Климбург. Открадна си няколко секунди. Крайна рунда. Спортсмен до последно е Михаил Вълчовски. Поздрави съперника си. Струва ми се, че малкият пръст на десния му крак е надут. Дали не е имало някакъв нежелан контакт от Михаил Вълчовски. При един от всичките тези кикове в тялото, може би, ако е посрещнал лакътя на опонента си. Иначе да, виждаме повечето чисти удари, несъмнено бяха за Михаил Вълчовски. Тук изпадна гумата от устата на Климбург. Тук беше спиринг бек киха. Комбинацията с коляното точно така. Антонио Григоров дава начало на рунда. Десен лоу кик в предния крак на Климбург.
zakken. Kijken. Laat hem komen. Hoog staan, hoog staan. Juist, tuurlijk. Stap je naar rechts. Като тичен Климбург, нищо кой знае какво като действие от негова страна, а тук непозволено беше това, разбира се, при разделянето между двамата. Незабавно беше предупреден от Руско Турманов. Ляв кик, който попадна обаче в десния лакът на Михаил Вълчовски, така че нищо страшно за него. Още веднъж в ръката на Вълчовски. Усети Вълчовски, че ударите му влизат. Пробва сега да подсече опорния крак на Климбург. Не успя да го направи. Да, може би на момента и го прави умишлено Климбург, за да си даде още няколко секунди пауза. Имаше, прокраднаха се такива съмнения вече, след третото изпадане на Гумбо. Спинен бек кик, ясно куше. Коляното вдига високо Михаил Вълчовски. Изпусна тук един лоу кик. След това хай кикът попада в лявата му ръка, така че отново без нищо застрашително за Михаил Вълчовски. Лявото коляно на Климбург този път беше доста близо до това да бъде непозволено. Добър изкиваш на Вълчовски. Усеща много добре боя. Тук спинбек кика му се получи и лявото куше също. Апъркът в тялото. След това потърси такъв и в брадичката на Климбург. Спинбек фист от Михаил Вълчовски. По-малко от минута до края на втория рунд. Добра комбинация от Вълчовски. Лявото круше попадна, дясното не. Да, се хай кик, който по-скоро беше за поддържане на дистанцията, отколкото да търси някаква щета. Гасовития треньор на Климбург видяхме още веднъж. Дясно круше от Михаил Вълчовски. Право в целта. Ще вдига десния крак, може би. Вълчовски. Подсечка в точния момент, този път на целия опорния крак. Чудесни действия на Вълчовски. Отново далеч започва, тръгва за вкарването на лявото куше, вече за пореден път. Може би ако направи още половин стъпка напред, ще достигне много по-лесно до лицето на Климбург. Ето така, от тук може би, точно така. Пробва комбинация от кушета, Вълчовски. Сигнал за оставащи 10 секунди. Тук имаше вариант да вкара още един лоу кик. Не го направи, защото ще се не получи хай кик. Много добре разчета играта на съперника Михаил Вълчовски и знаеше точно във всеки момент какво трябва да направи, за да се предпази. Продължава обаче да ми се струва, че има с малкия пръст на десния крак. Има някакъв проблем Михаил Вълчовски. Доста надут ми се струва. Ето още веднъж една от комбинациите. Това е преди момента на подсечката. Спининг бек кика. Това е десния пръкът. Да, и коляното. Тук някъде сякаш беше подсечката. Не, след излизането от ъгъла, така или иначе, поредната комбинация видяхме на Михаил Вълчовски. И един последен, трети рунд, остава да видим от него. Плъсък в К1, категория до 75 кг. Джоуи Климбург срещу Михаил Вълчовски. Штаба на Вълчовски виждаме. Павел Вода видяхте отзад на втори план. Начално трети рунд започнала от самия старт Михаил Вълчовски с киковете. Два лоу кика вкара. Виждате пораженията по лявото бедро на Климбург.
Зове гости движение от Нидерланда, които не могли вършат кой знае каква работа. Сменя гарда Вълчовски вече за трети път в опит да обърка Клиенбург. Добре вдигна лявата ръка точно преди десния хайкик на Клиенбург. Чудесни действия на Вълчовски, който освен всичко друго и носи на бой. Виждаме как се справя с ударите на съперника. Дясната ръка на Вълчовски попада в целта. Прибрани се ръцете, точно под брадата. Тук вече ги вдига, защото видя, че съперника се приближава като истинска машина действа Михаил Вълчовски. Няма грешно движение, поне до момента. Заудващо движение с лявата ръка след това. Добра работа с дясната. Вдига високо от дясното коляно Вълчовски. Ето, дистанцията е по-къса, ръцете са високо вдигнати. Увеличили се дистанцията. О, какво попадение с дясната ръка за Вълчовски. Дали няма да търси апъркът Вълчовски? Ето разликата в фолкиковете. Първо проба Клиенбург, след това и Вълчовски. Дори и звукът е различен. Размина се коляното на Джоуи Клиенбург. Това на Вълчовски попада в областта на стомаха на Клиенбург. Много тежки удара в тялото, освободи си дистанция, освободи си място за работа с дясната ръка в лицето. Абсолютно в движение действа Михаил Вълчовски и наглася своите предимства спрямо недостатъците на Клиенбург. Ясно куше, този път попадна за Клиенбург. Отговаря с десен прав Михаил Вълчовски. 20 секунди до края на третия рунд. Тук добро лява куше и за Клиенбург. Не вдигна на време десния крак. Михаил Вълчовски, спиннинг бек кик. Не беше непозволен. Клиенбург преиграва. Абсолютно не беше непозволен. Просто пести време Клиенбург. Съвсем нормално е да му броят. Опита се да симулира непозволен удар. А спиннинг бек кикът си беше изцяло по правилата. Ето тук се вижда перфектно с петата. Убийствен кик за Михаил Вълчовски, който слага край на срещата. Стече и времето. Трябва да му се признае, казва треньора на нидерландците. Трябва да му се признае на Вълчовски. Добри думи от щаба на съперника за Михаил Вълчовски. Няма и как да бъде иначе. При положение, че той има си само 3 или 4 грешки в цялата среща. Лявото круше на края беше малко по-притеснително, но Вълчовски се справи много добре. Отговори с десен прав, след това и с десен лоу-кик. Така че съвсем заслужено, предполагам, си печели двубоя. Уважаема публика, в тази битка съдия номер 1, 30 на 26 точки за червен ъгъл. Съдия номер 2, 30 на 25 точки за червен ъгъл. Съдия номер 3, 30 на 26 точки, червен ъгъл. Победител Михаил Вълчовски!